Група общински съветници, това е отговора, уважаеми дами и господа, което помолих да отложим за днешното заседание. На група общински съветници от БСП общински съвет Враца, отговор на питане с ходящ номер пост 59 от 15 ноември, свързано с сигнали относно дейността на кмета на село Враца. Уважаеми госпожи и господа общински съветници, във връзка с докладна записка входящ номер 1000-1171 от 23.2007 година, подадена от господин Любен Линов в качеството на кмет на село Баница, и молба от Титан Импекс ООД, представлявана от Иван Любенов Нинов, на 30.06.2007 година е сключен договор за наем номер 486 от същата дата между община Враца и посоченото дружество. Договорът е сключен без провеждане на тръжна конкурсна или концесионна процедура и е с предмет отдаване под наем на общински имот, представляващ открит плувен басейн, актуван с акт за публична общинска собственост номер 373 от 16 май 2002 година, находящ се в землището на село Баница, община Враца, с общи площи 300 квадратни метра. Месечният наем за имота е определен в размер на 121 лева и 20 стотинки с включен ДДС. Точка 4.3 от договора е определено, че за времето извън сезонните дни ще се заплаща 10% от найема, като за сезонни дни са конкретизирани тези в периода от 1 юни до 31 август. Срокът на посочения наемен договор е текъл на 30 юни 2009 година. В приход на общинския бюджет не постъпват средства от ползване на басейна. Разходите за енергия и вода се възстановяват периодично, но не в пълен размер. Към настоящия момент не са предприемани действия по обявяване на процедура за отдаване под наем на имота чрез търг или конкурс или на концесия. Тази констатация е основание за откриване на такава процедура по Закона за общинската собственост и наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество, с оглед законосъобразното предоставяне на ползването на имота. През 2011 година в общинска администрация е постъпило заявление от едноличен търговец Лайла 2008 Лина Руменова, с молба да бъде отдадена площ в района на открития плувен басейн в село Баница за сезонна търговия за продажба на скари и следолет. За дейността е издадено разрешително за търговия на открито при месечна такса 60 лева за месеците юли и август 2011 година. За 2012 и 2013 са издавани същите разрешителни за сезонна търговия на същия едноличен търговец, като месечната такса е актуализирана на 120 лева. На 20.11.2013 година общински служители по контрол на строителството провериха сигнала за направен малък язовир чрез преградна стена на река по шосето за село Мало Пещене. В плана за неразделяне на землището на село Баница, местно с Бързински лък, не е вписана и отразена река като воден обект. На място обаче съществува дере с водно течение, воден обект, чието води съгласно член 23 от Закона за водите са собственост на собственика на земята, през която преминава. Водното течение не е прекредено и няма завирена зона. Встани от него, в поземлен имот номер 067002, собственост на Любен Минов, със строителни книжа, конструктивно заключение от инженер-конструктор и разрешение за строеж номер 17 от 16.2.2005 година, е изпълнена водоподпорна стена. Тя представлява земен насип с височина 1,50 м и положени бетонови тръби за източване и пропускане на високи води. През есента на 2013 година, с демонтирани при ремонт стари тротоарни плочки, закупени от господин Любен Минов от кметство Баница с фактура номер 10 18 октомври 2013 година, допълнително е изида корито за преливник на стената с размери 1,50 м на 1,50 м и височина около 1 м. Извършено е почистване от храсти и частично машин за явяване в общински терен, поземлен имот 067-437, земи по член 19 от Закона за собствеността и ползването на земеделските земи, който ще представлява корито на бъдещи язовир. Тъй като терената е нисък и мочурлив, най-отдалечените места са образувани локви, дълбоки улии в тинята от колелата на ползваната строителна машина. Няма данни за изпълнителя на подравняването и начина на заплащане. Тук само ще добавя, че ми предоставихте копия от товарителници на името на кметство Баница, за които обаче няма данни за кой обект точно са начини. Инициативата да се създаде воден обем за напояване върху общинска земя изисква проучване, включително и хидрогеоложко, проектиране и съгласуване, което не е извършено и всяко действие в тази посока в момента би представлявало незаконосъобразно строителство. Господин Драган.
Господин кмете, нямам коментар просто на този въпрос.